записваш. Добре дошли в влога на Ники и Стефи. Ще ви зададем няколко въпроса и може да отговорите долу, ето тук долу, като коментар. Какво мислите за влога и сега нататък. Първият ми въпрос към вас е: какво най-много мразите в рейсовете? Пикли като нас, които се легават нон-стоп. И спира да се смея. Да. Или ключовете отзад, които напират, или блъсканиците, или неприятните миризми, или бабичките идиотите, които се заяждат с вас. Да, втория ни въпрос е... Какъв е втория ни въпрос? Какво ще получите за Коледа? Или какво получихте за Коледа вече? Да, тъй като днес е бъдни вечер. Вечер. Добре, третия ни въпрос е: какво предпочитате? Лято или зима? Или пролет и есен? Добре, не знам. Но ясно, че лято. Добре, правихте ли снежен човек? Не го питахме. Да, и нищо не стана. Омага, бачи косата. Окей. Имате черна. Да, знаем. Какво за музика? Пил. Чакай. Пил. Да, аз. Да. Добре, какво най-много мразите по Коледа? Ако има нещо, което мразите, изобщо. Стига си забивал, бе. Ники, хайде кажи нещо и ти. Нищо. Млада моме. Чакай. Не може да го закача. И това са въпросите. Може, ако сме ви тъпи или ни харесвате, да ви пишете като харесвам или не харесвам. Може да се абонирате. Да се абонирате, ако искате да гледате простотиите ни. И да, това е всичко. Баба! Troublemaker, Justin Bieber, Nicki Minaj. Да, чао. Степи, така.